Драги сънародници, уважаеми граждани на Република България, обявявам кандидатурата си за президент. Летвата е достатъчно ниска, а аз нямам квалификации и съм безработна. Било ми е писано да ви бъда президент тази зима. Сред уменията ми поправям бушони, перални и сменям кружки. Не се плаша от работа, но предпочитам да си почивам. Седя по 2, дори 3 часа на ден, да не се преуморявам, и гледам много телевизия, особено Big Brother, за да бъда винаги информирана и в крак с новините. Ям по различни софри и мога да пия на корем. Нямам чувство за хумор, но кому е нужно. И се ядосвам лесно. Мога да се изказвам неподготвена по всякакви въпроси, да гледам тъпо и да се излагам пред цяла Европа. Недостатъци. Имам наченки на съвест, но не всеки е перфектен. Вярвам, че с тези умения ще покорим цял свят. България ще бъде не на 3 морета, а на цели 3 океана. Ще се видим отново на Нова година за ежегодната ми тържествена реч. Нека разумът надделее. Гласувайте за народната Хилари. Благодаря за вниманието.